Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е петък, 24 януари 2020 година. Днес гост в студиото е професор Нако Стефанов, специалист по Далечния изток. Има книги и така, научни разработки за Япония, за Китай, за, въобще за целия район на Близкия изток. Далечния, Боже, Близкия. Извинявам се. Първо да кажа добър вечер на госта. Добър вечер на вас и на вашите зрители. И така, основната тема, по която ще говорим с професор Нако Стефанов, е новата глобална сила Китай. Възможност или заплаха? А може би и възможност и заплаха. Зависи кой как я възприема и защо така я възприема. Това ще ни е темата на разговора. Няма как да не започнем този разговор, разбира се, и с новата епидемия, която тръгна от Китай. Новия коронавирус. Само, че преди да тръгнем с разговора по темите, една тема, която е в Дискусионно студио, а и въобще телевизия СКАТ, следим от доста време. В следението на тази тема след последните скандали, разбира се, се включиха и останалите медии. Скандала около хазарта. Гледали сте в новините репортажи от участието на господин Валери Симеонов в друга телевизия. Какво каза той по въпроса? Гледали сте, предполагаме, репортажите по СКАТ и по други телевизии от вчера за развитието на законопроектите, които са внесени, защото освен този, който внесе Валери Симеонов, има и вече законопроект от Финансовото министерство. Научили сте фактите, че при проверка на Държавната финансова инспекция се оказва, че по някакъв начин частните лотарии, всъщност двете частни лотарии, за които се знае, че принадлежат на бизнесмена Васил Божков, не са платили минимум 210 милиона за последните 5 години като държавни такси, а според данните, тъй като проекта продължава, сумата вероятно ще бъде много, много по-голяма. Сега, законно ли не са ги платили, незаконно ли не са ги платили, има си органи, които ще го кажат това нещо. Факт е, че държавният орган, комисията по хазарта, държавната комисия по хазарта, някак си е облагала с абсолютно същия тип лотария, само че държавната е облагала с почти три пъти по-високи такси, отколкото частните. И това е продължило години. И някак си не е направило впечатление на тези комисари по хазарта, че тук нещо има разлика. Цялата тази история обаче предизвика напрежение сред феновете на много популярния и обичан от мнозина български футболен отбор Гранд Левски. Защото Васил Божков неофициално се твърди, че е собственик на Левски, а официално, че е основен спонсор на Левски. На среща с феновете, на първата среща с тях обяви, че ако мине законопроекта на Валери Симеонов, той няма да може да спонсорира Левски. Левски едва ли не загива, без директно да каже какво да правят феновете. Им каза, вие знаете какво да правите, но не трябва да сте 500 души, а трябва да сте 5000, 10 000. След което имаше няколко други такива подобни изявления. В крайна сметка, феновете, представители на фенските клубове, поискаха среща с премиера Бойко Борисов. Тук ще си спести коментара дали при всеки подобен случай, при всеки спор, независимо колко е голям и по-малък, трябва непременно да се иска среща с министър-председателя, който да играе ролята на нещо като бога от машината, който решава всички проблеми. Спестявам си го, но може би стил на управление или пък начин на функциониране на държавната машина. Срещата днес се състоя. Много е важно да чуете сега какво каза министър-председателя при срещата с тези фенове. Имаше такъв репортаж в емисията на СКАТ, но там беше все пак откъсче. А сега ще чуете думите от началото на срещата едно към едно. Ако сме готови с видеото, колеги, да го видим. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Мило здраво. Добър ден, заповядайте. Ние ли да почнем или вие ще почнем?
Започвайте. Първо, много е важно да се знае и да уточним следното нещо. Ние не сме тук, за да защитаваме корпоративни, частни интереси, лицензи и да ни интересува закон за хазарт. Това, което нас не интересува, е единствено и само какво се случва с Левски. Какви са вашите виждания и как ще я караме от тук нататък. Защото има напрежение сред хората, те задават въпроси и ние като техни представители трябва да им дадем някакъв отговор. Воден съм от следната теза. В последните години е ясно, че без намесата на държавата не се получават нещата. Какво имам предвид? Странен е начинът, по който се прехвърля собствеността от едни хора на други хора. И това ни кара да мислим, че този модел не може да продължава по този начин и че съответно има от някъде се дърпат конците. Най-грубо казвам, без да вменявам отговорност персонално на когото и да било. За нас е важно да ни кажете какво смятате по този въпрос, как ги виждате вие нещата и така. Тук е трудно да се определи кой е по-голям фен на Левски. Не спорим по този въпрос. От мен и от вас. Всичките сме много големи фенове на Левски. Защото и всичките сме болни господин. Съм сигурен, че съм ходил на повече мачове, отколко вие всички заедно. През години. Горе долу сме връзници. Тега ли? Така че това са две различни срещи. Две различни теми. И понеже вие ги обвързахте в една, затова е толкова голям интерес към тази среща, която аз провеждам с всички, които до сега са искали да се видят по една или друга тема. Футболният клуб Левски е нещо, което го има, ще го има и пак ще го има. Това е нашата теза. И ако вие искате да го има този футболен клуб в вида, в който вие си го представяте, акциите трябва да си при вас и да си държите управлението на клуб. Така както и Барселона, и Реал, публиката и феновете имат важна роля. Толкова по модел. Деца вика, ние като изпълнителна власт дори не можем и да ви отговорим публично на този въпрос. Но вие, пак казвам, обвързахте с няколко срещи с вашия председател в момента или собственик Бошков днешната среща. Затова ще почна с нея. След като се направи проверка от финансовата инспекция, има юрист от вас, има да погледна, този доклад идва при мен. Това е докладно. И тук е на 8 страница, мисля, че беше. За да не го записват, кой е най-грамотен от вас. Може да си го прочетете. Това нещо го сезираме и даваме на прокуратурата. Къде е Левски в цялата работа? И вие се срещате, излизате, обяснявате, плашите ме с бунтове. Не плашите с бунтове. Какво искате ние да направим? Не. Нека този доклад да го скрием. Не мога да го скрием. Утре ще дойде прокурор, ще ме пита, що сме го скрили. Мога да го скрием. Сигурност ние искаме това, ако това, пак казвам, защото са го писали хора, те си носят отговорност накрая със своя подпис и печат. И аз съм длъжен да вярвам на тази институция. Ако това, което пише тук е... Може да погледам какво пишеш. От този страница. Това ти го целя. Може и да уточним нещо. Не плашим с бунтове, аз казвам, какви са настроението на хората. Така излиза. И казахме 1000 пъти, че няма да излизаме и да се бунтуваме и да правим каквото и да било по улицата в защита на корпоративни интереси. Това нещо, което нас не интересува е Левски. Какво е виждането на държавата за Левски? Ние знаем много добре, че Левски е акционерно дружество и по смисъла на закона там си има някакви собственици и така нататък. Така, това беше видеото. Надявам се, че ви е било интересно и сте го изгледали внимателно.
Сами сте се направили изводи и миролюбивия тон. Ако сте гледали репортажа на СКАТ, знаете, когато излязаха представите на фен-клубовете, какво заявиха отвън. Знаете, вероятно, че Борис Фен каза, ако искате да управлявате клуба, най-добре се организирайте и вземете вие акциите му. Но Лески имал, го имал преди мене и ще го има и след мене, както и преди Бошков и след Бошков. Ще продължим да следим темата, разбира се. Другата важна тема, която днес беше вътрешно политическа, за вота на недоверие, няма да обсъждаме, тъй като днес бяха само дебатите в Народното събрание. Всъщност следващата седмица ще бъде гласуването и там ще стане ясно вече съотношението на силите, дали има шанс вота да мине или както повечето наблюдатели твърдят, никакъв. Но тази продължаваме да я следим и ще я следим в развитие, да видим накрая какво ще се получи. Защото на мене се ми се струва, че независимо в случая точно какви са законовите текстове, вратички и така нататък, редица хора по света и у нас особено, забравят, че ако една държава си е на мястото и институциите работят що годе добре, криво-ляво поне, тя е най-мощният субект на територията, както се казва, на собствената си територия. Няма по-силно нещо от държавата. А когато държавата е силна и е на мястото си, може да се справи с доста по-големи предизвикателства, отколкото драми между хазартни босове и евентуално насъскване на някакви групи, заблуждаване на съскове на някакви групи фенове. Та, ако нашата държава си е на място, трябва да разчисти нещата с хазарта, нали, професор Стефанов? Определено трябва да се разчисти този въпрос, особено когато не става дума, че не се плащат данъци, доколкото и такси. Да. За това става дума, че не са платени необходимите такси. Но със силата да държава минаваме вече на нашата тема Китай. Новата глобална сила Китай. Възможност или заплаха. Започваме обаче с последните новини от Китай. За съжаление, от Китай тръгна да се разпространява нов непознан до сега вирус, коронавирус. Той е от добре позната категория вируси, но точно такъв не се беше появявал. С нощи тук на вашето място беше професор Кантарджиев от Националния център за шефа на Националния център за заразни и паразитни болести. Човека обясни професионално за какво става дума. Тук може би към вас въпроса е, има ли някакви коментари в китайските медии, как се е появил този вирус, как е засечен за първи път? Сега, това, което се появи в китайските медии, значи от една страна вие знаете, че се взеха едни много сериозни мерки там. Да. Пример, да кажем, град Ухан, където се смята, че е гнездото, така да кажем, на този вирус. В момента там се спрян транспорта, града е блокиран, не се дава да се излиза навън. Разбрах, че и два съседни града, общо с 20 милиона населения. Да. Това е доста. Освен Ухан, това са и съседни градове. Аз имам предвид, нали, целият район. Фактически, тъй като не се знае етологията на този вирус, той е смъртоносен, вие знаете, че той се предава от човек на човек и, за съжаление, процента на смъртността там в тези първоначални периоди е много висок. И вчера професор Кантарджиев говори по този въпрос. Аз не съм специалист, не бих смял да коментирам това. Коментирам какво става в Китай по този въпрос. Няколко, 26 знаете, смъртни случая от 650-700 заразени. За 800, да, за 800 случаи се говори заразени. Там сега няколко процента, но това е висока смъртност. Това е висока смъртност, да. При това там се строи вече болница специално за този коронавирус. Вече се строи и се хвърлят много усилия за изследване откъде е, как е и какво е този вирус. И ето тук тези коментари, че се смята, че това е, не така да се каже, аз пак повтарям, не съм специалист, лаик съм по тези въпроси, но това, което значи излезе по пресата, че имат съмнение, че това е от биолаборатория. Вирус от биолаборатория, т.е. че това е някаква война срещу Китай. Сега не става дума откъде е, как е, що е, но такива съмнения, че това е от биолаборатория, а не от
нали, както се говори от животни, предадени на хора и така нататък, че тук става дума за нещо по-сложно. Така ли не е ли така? Пак повтарям, не съм специалист. Говори се, че те могат да изследват самият вирус. Какво точно се изследва, как се изследва, пак повтарям, не знам. Но по този начин да се стигне до заключение, действително ли това е по някакъв естествен начин появил се от животни към хора вирус, или пък това е действително създаден... Или изкуствено генериран, да. Винаги, когато се появи нов вирус, то така беше и с спина, и с други. И преди това, 2002 година епидемията, има такива теории, че е възможно да е разработка на нечия лаборатория. И тук сега се разделят мненията. Да, едните казват, мненията... ами китайците може от собствена лаборатория са го изтървали без да искат. Другите казват, а не, те сигурно американците. Знае, теориите, да, на конспирациите вече. По принцип се знае, че най-добрите биолаборатории бяха, значи, Щатите и бивше Съветски съюз. И Съветски съюз, да. Бивше Съветски съюз. Китай явно той сега във връзка с този вирус, коронавирус, определено ще засили изследванията в тази посока. Но факт е факт, там се взеха много сериозни мероприятия. Знаете, че даже спираха самолети, в самолета се правиха изследвания на хората и два самолета бяха върнати в Ухан. Вирусът вече се разпространява извън Китай, знаете, че се появи и на други места. Така че... Включително в Съединените щати. Включително в Съединените щати, е в Азия, в Ухан, да, който е бил фактически в Китай. В Азия се появиха в много страни от Азия вече, Япония, съседни страни, така нататък. Така че мерките, които се взимат, са много сериозни. Идеята е да бъде максимално ограничено разпространението на този вирус, именно поради високата смъртност и много, така бих казал, бързата преносимост на вируса. Вие виждате буквално той като... Рано изглежда да се обявява пандемия. Знаете, че се появява пандемия. Това се обявява от Световна здравна организация. Изглежда се още рано се обявява пандемия. Дано не се стигне до подобно нещо. Но мерките са много сериозни. Мерките са взети на абсолютно всички равнища. В това отношение Китай може да служи за пример как трябва да се бориме при такива случаи. Да, всъщност това... Това ми беше и на мен идеята да посочим. Вие много хубаво го аргументирахте. Каквото е да се приказват, какъвто е да е тип управлението, да, когато има такава заплаха, която е заплаха както за собственият народ, така и за цялото човечество, мерките трябва да са много бързи и много категорични. Да. Бяха бързи, категорични, пак повтарям, търпят загуби, несъмнено, защото тук става дума и за туризъм. При това знаете, вярно ли, че нова година... китайската нова година, сега е китайската нова година. Ето даже тук мога да покажа на вашите зрители. Това е годината 2020, това е годината на металическата мишка. Да, на металическата мишка е тази година. Значи те отложиха фактически празнуването на китайската нова година. Ограничиха го максимално, защото при това празнуване, знаете, събират така много хора. И пътуват и цял Китай. Пътуват и цял Китай. И може да стане, така да се каже, действително бързо разпространение на този вирус, при това заразяване на хора. Така че взеха действително максимално строги мерки да се ограничи разпространението на вирус. И могат да бъдат поздравени за тая, бих казал, решителна смелост държавническа да се действа по този начин. Въпреки и новата година, китайската нова година, нали, и така нататък, всичко това, това обаче, да бъде не е ли, Китай за тази работа. Не е ли поредното предупреждение на... Ако допуснем, че е по-вероятната причина естествен процес, а не възможното, но по-малко вероятно според специалистите, нали, изкуствено генериран, не е ли поредното предупреждение остана, не да знам, на природата, на живота към човечеството. Защото няколко такива вируса имаше през годините, далеч не всички тръгнаха от Китай. Макар че района на Китай, на Югоизточна Азия, поради спецификата си е много податлив на това. Имат нови данни, пък че ставаме все по... Тоест бактериите стават, ние ставаме по-уязвими, а бактериите стават все по-резистентни, устойчиви към антибиотиците. Да, към антибиотици. Това е факт. Фактически досегашните антибиотици, вие знаете, че постоянно се генерират нови антибиотици, тъй като към досегашните антибиотици различните видове, не вирусите, те именно бактериите. Правилно, бактериите, правата, да. Стават на вируса помагат, да. При вирусите не помагат естествено на антибиотиците. Трябва да кажем, че човечеството го очаква все повече и повече предизвикателства. И вие виждате с тези климатични изменения, повтарям, какви точно са, в каква посока, дали е за топлен
отопляне. Ето сега излезоха данни, че да, в северното полукълбо има затопляне, обаче в Антарктида ледниците са увеличили на 30%. Поне такива данни излезоха. Така че са много сложни тези климатични природни климатични промени, които стават. Ясно е едно, че те постоянно са ставали тези промени, доколко е готово човечеството да посрещне тези промени. Има ли някаква готовност и така нататък. Ето това са големи въпроси, които стоят пред цялото човечество. И тук трябва да се намери онзи модус вивенди, нека така да кажем, онзи начин на съществуване между различните народи и нации, където без да се налага някой на другите, без да се говори за световно правителство, но да се намери онази най-възможно хармоничен начин да се решат тези проблеми, които, както виждаме, застрашават цялото човечество. Не е един отделен народ или отделна държава. Професоре, вечната мечта на учените, това е на философите, да се намери някакъв морус вивенди, в който да живеем общо взето в мир, нали, без да... Вижте, за сега, като че ли, как да ви кажа, страхът е най-основната голямата платформа за този морус вивенди. Уви. Оръжията станаха толкова страшни, че действително друг начин, освен мирно съвместно съществуване, друг начин няма. Сега за оръжия, и по-точно не за конкретни оръжия, защото все пак вие не сте специалист в областта на въоръжаването, нито пак аз, но за нарастване на военна мощ ще си говорим след малко. Сега ще поговорим обаче за едно друго оръжие, което много ефективно беше използвано от глобалните сили, както от старата голямата, която беше до неотдавна единствена глобален хегемон, така и от новата глобална сила, икономическа Китай. И това е икономиката, финансите, проникването, завладяването на пазари. От тази гледна точка, какво се случи в крайна сметка след тъй наречената търговска война, която между Съединените щати и Китай, която беше на път да се разпали до много сериозна, но в крайна сметка се стигна до първият етап от споразумението. Колегите със сигурност ще покажат кадри, как се, кадри как се подписва то, президента Тръмп там, китайските представители. Какво се случи всъщност с тези трудни, тежки преговори, размяна на заплахи и на налагане на мита, но... Аз ще цитирам тук една статия в Foreign Affairs. Знаете, че това е основното така международно списание за международна политика и геополитика на щатите, основано още фактически негов, така се каже, основател, това е Хенри Кисинджер, който и днеска на 97 години продължава да бъде така ключова фигура във външната политика на щатите. И там имаше една статия, която беше нарекла този, така се каже, тези преговори ги беше нарекла примирие. Т.е. сключено е примирие, но едва ли не мир. Но едва ли е изключен мир. Тоест, тук действително може да се говори за примирие. Това примирие, несъмнено, е свързано с предстоящите избори, които са в щатите, с този импичмент, който се води и необходимостта, да кажем, на Тръмп да се утвърди, така да се каже, при този импичмент и най-вече в тези нови избори, които се задават. Тъй като знаем, че в тази търговия, която се води между Китай и Съединените американски щати, трябва да кажем, че като че ли Китай е така, излиза като онзи, който изнася високотехнологична продукция, а щатите по-скоро изнасят суровини към Китай. И тук става преди всичко дума за соята, където когато Китай обяви, че мита по тази соя и че няма да купува соя, фактически се удари по фермерите, които са една от най-важните, така да кажем, избирателни отряди на Тръмп. И в този смисъл Тръмп му е необходимо това примирие, за да може да се купи соята, тези фермери да се почувстват спокойни, че тяхната продукция няма да загнива някъде по складови и така нататък, ще има реализация, ще имат печалба. И мисля, че ето такива така фактори се намесиха за това да се търси примирие. И този това примирие беше намерено, но това едва ли ще свърши войната. Войната непосъмнено ще продължи. Тя може би ще взима вече други форми, тя вече е взела други форми, тъй като най-сериозното в тези, така да се каже, напрегнати отношения, така меко да ги кажа, между Китай и Съединените американски щати, това е при всичко технологическата война. Тъй като тук се води война за това, кой ще бъде... Но иска да се довършите мисълта, за това не ви прекъснах. Кой ще бъде този технологически лидер? Това прави впечатление. Кога се измени това съотношение? Някога Китай, само до преди 20-ти на години, може би,
изнасяше предимно суровини или полуобработени суровини. До преди 20-25 стоки, години. Да кажем, с средно равнище на, на технологичност. Без ниска добавена стойност. Да, ниска добавена стойност, средно равнище на технологичност. Штатите, да, винаги са изнасяли големи количества... Високотехнологични стоки, да. Не, и големи количества храни и селско-стопански, защото те са много мощна. Да. Но са изнасяли... Да, и много високотехнологични стоки. Кога стана така, че Съединените щати в търговията си с Китай, да, те изнасят технологии, компаниите им изнасят технологии там, но като продукт, като завършен продукт, вече го внасят от Китай. Кога се получи това? И вижте, първо трябва да се има предвид, че действително една голяма част от американските корпорации изнесоха своето производство в Китай. И то става дума преди всичко за високотехнологично производство и те го изнесоха там с цел максимизация на печалбата. По-евтино. Естествено, в Китай изнесоха технологиите, създадоха фактически там, нека така да кажем, различни технологични хъбове, създадоха, при това знаете, че огромно количество китайци се учиха и продължават, между другото, да се учат в щатите. Тоест, има, Китай има една прекрасна вече инженерна, така професионална група, изключително големи професионалисти. Китай последните години хвърли огромно усилия именно в областта на технологическите и иновационното развитие на страната. За да не съм го условен, значи ще ви дам данните за 18-та година по отношение, да речем, на патенти за заявки. Значи от патентите за заявки в света над 43%, това е Китай. 43%? Всичките заявки за патенти. Заявки да, в целия да, свят. Да, в целия свят. 43% Китай. Тотално доминиране. Абсолютно доминиране. Е имало само Съединените щати. Имаха период, когато бяха с над 50%. Те, ви дам но друг... това беше примерно 50-те, 60-те, 70-те години. А знаете ли при полезни модели, така наречените полезни модели, знаете какво е полезен модел? Това е онзи, който така да скаже готов като експериментален модел и трябва да влезе в масово производство. 43% При полезните модели, забележете, да. Китай държи над 90% от всички полезни модели в света. Зад него е Германия с някъде някакви проценти мънички и трета е Руската федерация също с някакви малки проценти. Значи, тоест Китай, друг един пример ще ви дам, за да разберете, нали, най-големия бум на германската наука, индустрия на края на 19-ти, началото на 20-ти век, най-големия бум, когато нали, те с, да, с, с Англия се да. Състезават и така. И Сименс и така, не с щатите, тогава и с щатите, да, с щатите имате вече. Имате тогава, значи, щатите и Германия излизат края на 19-ти век, излизат на първи позиции, тогава, знаете, Едисън в щатите, Сименс в Германия и така, да, така се води. Но не сте имали такова тотално превъзходство? Но ще ви дам друг пример. Значи, от 10-те най-технологични компании за 2018 година, на първо място е Huawei. На второ място... Това да не казваме, марки, че се продават... всъщност, това ще е глупаво. Защо пък да не ги казваме? Това не е реклама, не е призвана за купуване. Това е, реклама, това е просто, да. Говорим за статистика. Както Apple се известна... Е Tencent, да. На второ място е китайската Tencent и още една китайска компания има в първата десетка. Кое прави тази класация? Американска класация. И това са да, най- това е американска класация. Големите технологични компании, най-високотехнологичните компании. Да, това е американска Първите класация. Три места заемат от китайски. Вижте, аз ви кажа само такъв пример. Значи, аз в момента имам документ, който е подготвен от американски специалисти за Конгреса на щатите, във връзка именно с това технологическа война. И забележете, т.е. аз голяма част от тия данни, дето сега ви ги цитирам, те са именно от този доклад. И там забележете, значи те препоръчват на щатите да копира, да копира китайския модел. Това са американските специалисти в специален доклад към Конгреса. Значи предлагат ето такова нещо на Съединените американски щати да копира китайски модел, тъй като нали, вече няма да говоря, да кажем, има там един Цинхуа, един китайски университет, който пък прави прогнози какво ще стане 2025, 2300, 2035 и така нататък. Там нещата са, как да ви кажа, такова превъзходство вече на Китай в повтарям, в технологии и иновации, че просто нали, по тези прогнози, ако нали, нещата върват по този начин, по който върват сега, че просто, нека така да кажем, Китай действително ще излезе не с едни гърди, а бих казал с много повече напред от всички останали. Това обяснява ли? Той в момента има, имайте прича, в момента има най-голямата инженерна, така да се каже, най-големият по брой инженерен слой в света. Китай все повече и повече се приближава да има най-много учени в света. При това забележете, в момента те създават един технологичен център, в който ще предлагат прекрасни условия за живот и за получаването, дето се казва, на възнаграждения, в който ще събират учени от целия свят.
Тоест това, което до сега действаше щатите, знаете, така нареченото brain drain, т.е. смукване на мозъци от целия свят, значи Китай сега го копира и той ще почне да измуква мозъци от целия свят. Т.е. най-умното, което го има по света, най-доброто, ще му се зададат едни прекрасни условия, ще получава едно възнаграждение, което може би ще бъде най-високото в света, по-високо, отколкото в щатите, и на практика може би ще съберат най- така да се каже, най-доброто. Тоест, друго, Китай ще... вече може да си го позволи. Може да си го позволи. Докато до сега и все още Съединените щати измуква повече мозъци, включително и от Китай. Но аз ще ви покажа и друго. Значи, показаха световните шампиони по математика, нали, младежи, за 2019 година. Сега за образование ли ще се говорим? Не, само ще ви кажа... Не, кажете го, че е важно, да. И там, значи, показаха щатите са шампиони по математика за 2019. Да, видяхме отбора обаче. Нали, погледнахте отбора. Значи, няма нито един американци, всички един... китайци. Не, те са американчета вече. Сега, но, не се знае дали са американци. Да, защото там има бели, черни, жълти, всякакви. Не, всичките са китайци. Но всички са дошли от Китай. Или пък са родителите от Китай. Всички са китайци. А имате притча, аз ще ви го кажа даже така. Значи, японците казват така... Ако ви бяхте казали, ще да намеря снимката. Сега ще я потърся. Давайте, говорете. Аз ще ви го кажа така. Значи, в щатите говорят така, че японците, значи, на трето поколение, които са трето поколение в щатите японци, вече на трето поколение, значи, почват да смятат, че аз вече не съм японец, а съм американец. Тоест, ако и майката, и бащата са японци, дядото, бабата, той вече обаче се смята, да речем, внука вече се смята за американец, ако родим в щатите, нали? От родители, които също живеят в щатите. При корейците това е на четвърто поколение. В щатите има китайци, които са шесто поколение, но за тях родината, т.е. за тях отечеството е Китай, а не е щатите. Разбирате ли? Т.е. там в Китай, трябва да кажем, че те не могат да ги асимилират практически, не могат да ги интегрират, нали? Сега, повтарям, има шесто поколение покажете, китайци. Покажете снимката сега, това е отбора по химия, не е по математика, не го намерих първи, се, да, но химия, е както виждате с американското знаме. Но знам по математика, където там че момичета има. Американският отбор по химия. Да. Така, но има и по математика, където е очевиден, да, да. Какъв е, да. Така че, те даже по едно време имаше една такава приказка в щатите, че какво е американският университет? Значи това е учебно заведение, където се учат китайци, преподавателите са руснаци, а разходите ги плаща американска данъкоплатец. Това е естествено преувеличение, нали? Със сигурност, но не знам доколко... Има и нещо вярно в тази приказка. Не знам доколко това не се дължи на някой напъне за уж, някакви такива неолиберални реформи в образованието, които отидаха до някаква друга крайност, но това е друга тема голяма. Да, това е друга голяма тема. Действително, аз лично смятам, пък и не само аз мисля, че доста вече станаха онези анализатори, които именно изказват такова мнение, че именно този неолиберален модел, той скърши фактически щатите. Те се деиндустриализираха и ето виждате опитите сега на Тръмп, Make America Great Again, т.е. да върне нещата назад, да върне производството в щатите и така. Какво обаче, ако видим отново тези кадри, които ни показаха колегите преди малко, кадрите са показателни със следното нещо. Сега Тръмп е много добър актьор. Кадрите, колеги, сделката САЩ Китай, преди малко, които показахте Тръмп, така да. Той излъчва изключително удоволство. В същото време може да се забележи физиономията на съответно на китайския представител, който също, а тук проследяват историята на преговорите, да, това показват и други, да, на взаимоотношенията. Но китайския представител, който с по-така, нали, спокойно лице, също излъчва, нали, някакво удоволство от цялата работа, но е много-много по-въздържан. Как можем да изтълкуваме цялата тази работа? Тук са точно тези кадри. Вижте, принципиално погледното, Китай направи компромис. Ето, вижте, усмивка, да, но малко така хладна усмивка. Китай направи един компромис. Нали, той знае, че трябва този компромис. Имайте пред, въпреки приказките, че Китай, видите ли, заинтересован демократите да дойдат на власт, аз не бих казал това нещо, да се направи изявление преди време, че те са заинтересовани Тръмп да бъде на власт. Фактически, Китай прави един компромис, знае времето за сега, в момента работи за него, въпреки, нали, приказките, имайте пред, че много западни анализатори вече говорят, нали, за тази глобална криза, която се задава, и много от тях твърдяха, че тя ще започне от Китай.
Да, несъмнено има някои също негативни моменти в Китай. Знаете, че миналата година фактически се отбелязаха едни от най-ниските темпове на Китай. Но това са все пак 6%. Извинявам се, това е най-голямата икономика по паритетно покупателна способност, така че 6% са доста нещо. Отбелязва се, да речем, също бързото нарастване на дълга на Китай. Отбелязва се, да кажем, нали, ние тези неща също трябва да ги кажем на нашите зрители, да ги имат предвид. Отбелязва се също, да кажем, че пада, така да се каже, възвръщаемостта на единица вложен юан. Нали, неговата възвръщаемост пада. Това е безспорно така. Но именно това пък още повече стимулира Китай да търси развитието именно в високите технологии, да бъде пионер в тези високи технологии. Има една програма, направена в Китай 2025, където Китай си задава едни много сериозни цели и те са 5 годишни, нали сега. Много скоро този стария мит, който съществуваше предишните години, китайска евтиника, китайско менте, ще започне да изчезва. Впрочем, аз съм го казвал и друг път, защото съм се интересувал специално по тази тема. Чел съм дебати в британския парламент в 80-те години на 19 век, не на миналия век. Край на 70-те и началото на 80-те до 90-те години на точно тогава, когато Германия започва да изпревара първо Британия, със Съединените щати излизат вече на първо място. Да. Там дебатите са много, много интересни, много характерни. Британските депутати обвиняват правителството, че позволява на Германия да копира британски технологии, след което тя започва да ги произвежда по-евтино и подбива техните пазари с ментета. По-некачествени ментета, германски некачествени ментета. Това е 70-80-те години. В 90-те години вече твърдението е друго. Те не стига, че ни подбиват пазарите, но взеха да ги правят и по-качествено. Това също нещо стана с Китай. Имайте предвид, че в момента Китай е работилницата на света. Докато щатите бяха стигнали, извинявам се, от брутния вътрешен продукт, само 11% от брутния вътрешен продукт беше резултат на реално производство. Да. Затова се създадоха тия ръждивите пояси. Тоест, бившите деца, така, индустриални зони, които рождаваха. Станаха ръждивите пояси. Русбелт, дето ги наричаха германците. Да, да, да. И това е опита сега на Тръмп, деца, така, тия Русбелт да ги, така да се каже, да ги блъсне, нали, да ги накара пак да работят. Ще видим, защото имайте предвид, че това означава при всичко друг тип човешки фактор. Тоест хора, които, извинявам се, не се занимават с услуги само или с финансови, така да се каже, спекулации, защото американската икономика мина, нали, знаете, той е класическият, класическата формула на капитализма, която казва, нали, пари, стока, пари, прим. Тоест влагаш пари, произвеждаш стока и получаваш печалба, нали, тия пари, прим. Въпрос е, че те минаха към една друга формула. Пари, игра на фондовите борси, пари прим. Тоест, въобще да, някакъв през производството. Мисля, че обаче сме вече надрасли епохата на индустриалната епоха, на индустриалната революция. Не, сега сме в нова и Китай също го доказва, впрочем. Не само с производството. Не, новите технологии, 5G технологиите. Вижте сега, става дума за технологии, които действително произвеждат вече високи технологии. Става дума за какво? За нанотехнологии. Да. Става дума, да кажем, за така наречените изкуствен интелект, интернет на нещата. Тоест нещо, което не може да пипнеш на пръв поглед, но то си е. Не, биотехнологии, робототехника и така. Разбрах ви, господин професор, и зрителите ви разбраха. Ето сега, да речем, често пъти даже сега говорят, да речем, за западни анализатори, особено, че в Китай има застаряване на населението, че той вече не може да издържи, да кажем, няма и младата работна че има ръка. Това е така. Това е така, да кажем. И сега, въпреки че се премахне политиката на едно дете, действително вече китайците основно станаха градско население. А знаете, в града децата са по-скъпи, отколкото на село и рождеността пада. Да. Не, вижте, градското население винаги е така. Просто градското дете е скъпо. Селското дете е помощ, то създава стойност още от малко, защото помага вкъщи. Градското дете е разход, защото то не помага вкъщи, за него само разходи върват. Това трябва да се признае, нали? Но тук става дума и за друго. В Китай върви роботизация. И имайте притч, в момента в Китай, значи, по брой на роботите той отдавна надмина щатите и така нататък и така. А по брой на глава от населението са, и това са данни, които съвсем скоро прочетох, са на второ място след Япония, на глава от населението. Да, да, след Япония, да, на глава от населението. Но ние се отклоняваме малко от темата. Да, разбира се, много важно уточнение, което направихте. Това е изключително важно. Докато сме на тази тема и си говорихме за взаимоотношения, за технологии, мястото на нашата скъпа, мила Европа, някогашна носителка на прогреса, на най-бързото развитие на науката, на технологиите. Там къде, ето ви,
Ето ви едно заглавие. Търговският излишък на Европейския съюз с САЩ расте, дефицита с Китай също. Преведено на български език, Европейския съюз изнася доста повече за Съединените щати, отколкото внася от него. И обратно обаче с Китай. Обратно с Китай внася повече, отколкото изнася. Това по повод заплахите на тази благородничка, която се сипа. Благодаря, колеги. Видяха го зрителите. Благодаря. Това по повод заплахите на тази благородничка, която така с ведрите си идеи успява да се сипе най-боеспособната, макар и не най-голяма армия в Западна Европа, Бундесвера, Урсула фон дер Лайен. Да, тази въпросната, която точно така, да германските офицери и генералитета пропищяха от нея. Доведе до пълен блокаж Бундесфера, наистина най-боспособната, не най-голямата. Франция имаше по-голяма, даже и Англия, но те така. Тя Турция е втората след щатите в НАТО. Да, като бройка беше дано. Беше най-дисциплинарна, като механизъм идеален работа. Не, успяла е със сипета. Тази сега с нейните златни идеи, щава да налага данък, въглероден данък на кого бе, на Съединените щати ли? А не, вижте, имате притче, въобще... отношенията Европейски съюз Китай. Отношенията, нека така да кажем, всички знаят, че Европейски съюз е в относителен упадък. Значи, ако се погледна прогнозите, да кажем, и се види Западна Европа къде е била само преди 10 години, да кажем, и какво ще стане, да речем, какво е сега и какво ще бъде след 10 години, трябва да кажем, че прогнозите хич не са утешителни. Продължава относителното и абсолютното, бих казал, отслабване на Западна Европа, въобще на Европейския съюз. Там трябва да ви кажа, че като се изключим, може би една Германия, която все пак там има идеята, нали, там индустрия 4.0, която е 4.0 и така нататък. Другите страни, да кажем, технологически като че ли има застой в тях, нали. Така че, пак повтарям, изтока върви напред, защото не е само Китай, там са и други страни. Знаете, че Индия вече е на трето място по паритет на покупателната способност, брутния вътрешен продукт на Индия. Южна Корея, Индонезия става много сериозна сила там. Въобще там се надига, нали, Япония, макар и относително там също да върви на отслабване, да кажем относително, тя продължава все пак да плава, да бъде в момента все пак четвъртата по паритетна покупателна способност, значи на първо място е Китай, щатите, Индия, Япония на четвърто място. Но даже нашата съседка Турция, трябва да ви кажа, че и прогнозират така доста сериозен растеж в бъдеще. Сега какво ще бъде, как ще бъде, това все пак прогнози, но ние говорим за това, което е реално. А реалното е това, че действително все повече и повече изтока става една мощна сила. И да, тук имам пред не само Източна Азия, и Югоизточна Азия, и Южна Азия. И аз си мисля, наистина... Ако погледнете, даже един Иран. Иран така или иначе се утвърди като една регионална сила. Ясно. Но напредване времето, аз за това си мисля и за това го зададе така този въпрос. Не се ли надценяваме твърде много сега, че ние ще успеем да задаваме тон, има преди Европейския съюз. И особено нашите съюзници от Западна Европа, традиционните някога преди 50-100 години сили. Да, това са великите сили, до Втората световна война, това са великите така, сили. Така ли, да. Всъщност кризата в Суетския канал показа както на Великобритания, така и на Франция, че вече не са от великите сили. Да. Но да. Е, те продължават да бъдат членки на Суетския не се ли надценяваме? Не се ли вкараме голям автогол, смятайки, че ще можем по някакъв начин да накараме цялото човечество, включително такива динамични сили като Китай и другите, които изброихте, включително на старата глобална сила, която все още има достатъчно мощ и очевидно смята да се събуди в Съединените щати, ние да я наложим дневния ред. Малко не се ли надценяваме? Не знам. Ами аз мисля, че като че ли вече този еднополярен свят, който го бяха замислили щатите след разпада на Съветския съюз, той все повече и повече почва да избледнява. Ние сме свидетели, да кажем. Това е очевидно. Вие направо по този начин подхванахте и последната тема, за която иска да говорим, нарастващата и военно значение на Китай. Защото Китай е ядрена сила. Вярно, не може да се мери с двете големи, нали, Русия и Съединените щати по брой на ракети, брой на бомби, атомни подводници и прочее. Но Китай е ядрена сила. И нараства много значително обаче и неядрения потенциал. И
Колеги, имаме картинки от китайската военна мощ, така че можете да покажете, докато задам въпроса на професор Стефанов. Всъщност, какво се опита да направи Китай в момента, увеличавайки рязко военните си разходи, вече са над 200 милиарда долара стигнаха някъде там. Той е на второ място след Съединените американски щати, макар че щатите имат изключително, така да се каже, най-по-голямата част от разходите, дето се казва, военните разходи в света, се дават именно щатите. Но не е ли вярно и това, че един долар в щатите не тежи колкото един долар разходи в Китай? Тоест, там малко... Вижте, Руската федерация, например, показва, че с по-малко разходи вие не само може да се казва да лидирате, а даже... С няма и 60 милиарда успяват да постигнат баланс, да? Не, баланс, те изпревариха. Това е цялата работа. Изпревариха, вижте сега. Някои технологии, наистина. Но... Ключовите технологии, да кажем, чрез които те могат да покажат, да се казва, да унищожат противника, без той да може да не прави. Това, което виждаме обаче, не е съветска техника, макар че много прилича на нея. Това са китайските самолети. Китайски, да, китайски разработки. И то на базата на съветски технологии, руски. И до разработени от тях. Имайте предвид, че все пак Китай все още има какво да прави тук във военните технологии. Но имайте предвид и другото. Когато говорим все пак за военно-стратегическата област, когато говорим за военно-стратегическа област, имате предвид нещо друго, че те се сътрудничат активно. Даже бих казал, не просто сътрудничат, там вече може да се говори за партньорство с елементи на съюз. Между Китай и Русия. За Русия, да. При това знаете, че тук, съдейки по едно изказване на Путин, значи Китай поискал с помощта на Руската федерация да създаде система за противоракетна отбрана, което вече именно това са тия елементи за съюз, за стратегически съюз, за който говорим. Сега Китай също обяви, че има хиперзвукови ракети. Даже това, което върви в интернет, че до голяма степен те са ги взели от Русия тия неща, т.е. са ги откранали буквално. Аз не мога да кажа, говоря това, което в интернет върви като новина. Китай действително обяви, че има хиперзвукови ракети. Дали са собствени разработки, дали са откраните някъде, да кажем, но факт е факт. Той обяви за подобни ракети, така че именно това, бих казал, стратегическо партньорство, той е страх, който създава това стратегическо партньорство, според мен е онзи страх, който е необходим, за да има мир. Разбирате ли, създава баланса за мира, защото аз ви казах, едва ли само хубавите приказки и желанието да живеем в хармония ще ни накарат да живеем в мир и хармония, говорим за човечеството, но това, което ни кара да живеем в мир, това несъмнено е страха от пълно унищожение. И знаете, че аз даже го получавам едно списание, има на Съюза на Union of American Atomic Scientists, т.е. на Съюза на американските специалисти, учени по атомна енергия, така да го преведем, където те публикуват часовника на съдния ден, Doomsday Clock, където те показаха, извинявам се, че сме на няколко минути, по-малко от 2 минути сме до края на света. 100 секунди дадоха. 100 секунди дадоха. По-малко от 2 минути, което се е получавало само веднъж в човечеството. Кога беше Кубинската криза? По време на Кубинската криза се е получавало това. Това е много страшно предупреждение, трябва да ви кажа. Много страшно предупреждение. И аз затова ви казвам, че ако нещо го крепи този свят, това е именно страха от взаимно унищожаване. И да се надявам, че този страх ще ни кара да бъдем благоразумни. Ами аз също искрено се надявам, защото това, което показваме сега в момента, като нарастване на китайската военна мощ, безспорно от една страна дебалансира сегашното разположение на силите. Но от друга страна, вие го казахте, света отново започва да става многополюсен. Което е и предизвикателство и възможност, разбира се, и опасност, както е нашата тема. Определено и опасност, това е заплаха, но имате притча за малки страни като нашата, по-добре света да е многополярен, тъй като тогава може все пак да се извоя по-голяма степен държавен суверенитет, именно на базата на баланса между тези сили, големите сили, дето се казва, и да се завоя. Когато имате един многополярен свят, трудно може да се запази. Как можем, тъй като вие следите внимателно и Япония, и Корея, как можем да оценим реакцията на Япония към нарастващата китайска военна мощ, но и към нарастващите китайски и геополитически, но на първо място в Източна Азия претенции? Знаете, там имаше спорове за тези острови Спаркли, как се казваха, в Южно-Китайско море. Вижте, те не са там с Япония. Те са спорове между
Даже бих казал, че там основният спор е именно Виетнам. С Виетнам, да. С Виетнам, република, с Индонезия до някъде, да. С Виетнам. Ми там са с Филипините имаха спор, обаче, за други острови. Тези, да. Да. Те са много, дето се казва, там от Югоизточна Азия. С Япония там има една територия, която фактически Япония де-факто е на Япония, де-юре Китай претендира, че е негова. Тя не е кой знае каква сериозна територия. Това нещо, там въпрос е, че се смята, че там също има нефт, разбирате ли, за нефтените запаси. Да, определено Япония, да кажем, в това във военно-стратегически план разглежда Китай като, нека така да кажем, като противник, нали. Подобното е и Китай, естествено, въпреки че ако погледнете от гледна точка на търговията, на търговските връзки между двете страни, те са много активни. И са много добри, да. Са много добри. Фактически, там както... търговска война нямаше за разлика от тази с Китай. Търговска, да. Война, да, няма търговска война. Така че все пак не бива се забравя, че Япония е със съюз с щатите. Има се японо-американския договор за сигурност. И в известен смисъл, да кажем, Япония е длъжна да бъде вярна, така се каже, на този договор. Да, има американски бази, знаете, са разположени в Япония, най-вече в Окинава. За какво говори обаче изявлението на японския министър-председател? Мисля, че министър-председател беше. Да, на Шинзо Абе, да? Да. Че Япония трябва да се промени конституцията, в която по настояване на Съединените щати тогава, по нареждане, беше писано, че тя не може да има въоръжени сили, които да ги използва извън територията на страната си. А само сили за самоотбрана. Те промениха, те така ги наричат от ден днешен, GATI, което е сили за самоотбрана. Те промениха нещата там, преди даже нямаше министерство, то беше агенция на силите за самоотбрана, сега са вече министерство. Промениха малко конституцията в този смисъл, че могат деца да оказват помощ, нали, на свои съюзници извън територията на Япония и така нататък. Има известна промяна, въпреки че в японското общество трябва да кажем, че пацифистските настроения са много силни. Някой да те перне с две атомни бомби и ти ще станеш. Имате пацифист. Преди, да, нали? Не само това. Имате притча след Втората световна война. Аз даже така ще ви го кажа такъв пример. Значи на времето беше проведена една анкета сред така 7-те големи на Запада, нали? Щатите, Япония, Германия, Франция, Великобритания, Канада и Италия. И кои излязоха най-пацифисти? Така да се каже, военолюбиви се оказаха британците, на второ място са американците, а най-големите пацифисти, значи на предпоследно са германците, на последно са Япония. Двете страни, които загубиха много, войната. Бяха окупирани, да, разрушени, много жертви. Но те показаха, че пък може да се живее, нека така да кажем, и по един мирен начин и пак да процъфтяваш, без да имаш голяма армия. И да имаш тежест за света. И в тази връзка вие хубаво говорихте за стратегическия съюз между Русия и Китай. Той като че ли си се натрапва... Партньорство с елементи на съюз. Нека да, така добре, да партньорство. Партньорство с елементи на съюз. Благодаря, много точно ме поправихте. Благодаря ви. Той като че ли се натрапва по един естествен начин. Естествено, че когато една страна се опитва да доминира толкова много, колкото се опитаха да го направят Съединените щати, го направиха, но за кратко. Нали, големия глобален играч. Двете другите, които ще се съюзат по някакъв, ще партнират. Само че в същото време, тук един въпрос ще ви задам малко по-различен. В руското общество обаче, и сред военни специалисти, икономически и прочие специалисти, нарастат опасенията, че този съюз, Китай и Русия започва все повече да играе ролята на малкия брат, който накрая може да бъде малко нещо така. Преметнат и да се превърне в нещо като колония или полуколония. Много малко време имаме, но аз тук имам видеоматериали, не знам дали ще ми остане време да ги покажа, но ето, едно от тях, това е любителско видео, разбира се, но такива има и на сериозни анализатори, малко по-въздържани. Китай ще завладее Русия. Русия е пред китайска окупация, в Русия има голяма територия, малко хора, в Китай обратно. Много население и малко земи. Тук цитират някакви китайски куческа. И сътрудничество или завладяване. Подобни видеоматериали и статии се множат. Да, благодаря ви, колеги, достатъчно. Няма смисъл да правим пропаганда на конкретния видеоканал. Подобни видеоматериали се множат. Определено се множат. Сериозни аналитични статии са такива намеци, които се казва
В същото време, внимавайте, защото Съединените щати на първо място, а и Запада се опита да ни скара с Китай, така че имайте го предвид. Но ние трябва да имаме предвид три точки. Най-голямото военно учение на Русия за миналата година не беше Западна Европа, не беше по границите с Украина. Не беше на изток. Огромно военно учение на границите с Китай. Това какво говори, две минутки имаме само. Вижте, трябва определено да кажем, че Русия чувства, че знаете, че там имаме и така демографска криза, нека така да кажем. Те не са катастрофа, но демографска криза има. Определено има една демографска криза. Определено, да кажем, тези райони, които са руският далечен изток, както го наричат те, защото по принцип този регион, руснаци може да си го позволят да го наричат далечен изток, защото това е техният регион, но ние би трябвало да го наричаме Източна Азия, защото другото е европоцентристка. Азия, да. Европоцентристка гледна точка. И до 19 век е бил под влияние на Китай, ако не под директно управление, голяма част от него. Но така, това е друг въпрос. Друга тема е, тя е много сериозна тема, не искам да я захващам. Но истината е така, че ето виждате, даже сега в последното послание, което направиха тук, нали, тези промени, аз ги наричам една консервативна политическа революция, която обяви фактически Путин. Трябва да кажем, че там се обръща сериозно внимание за решаването на демографския проблем. Тъй като това е сериозен проблем за Русия, той въобще за всички славянски страни, да не казваме, че най-зле в всичките славянски страни, това сме ние. Където сме една тежка демографска катастрофа, не искам да я вхващам, тая болна тема, тя е просто... Да не я подхващаме, защото част по България ще трябва да го свалим въобще. Много болна тема, но мисълта ми е... Но в крайна сметка нещата зависят от Русия. Тоест Русия, значи трябва да престане така, да тръгне към един технологически възход, защото в момента силата на Русия, като се изключи военните технологии, е по-скоро в износа на нефт, на газ, а не в високотехнологични стоки. Тоест нещата са в руски ръце. Дали те ще могат да създадат модел, който да бъде достатъчно конкурентно способен. Тъй като този неолиберален модел, тъй като Русия продължава да бъде един неолиберален модел, явно не може да осигури необходимата конкуренция на страната. Конкурентно способност, извинявам се. Не може да осигури необходимата конкурентно способност на страната. Така че все пак нещата са в руски ръце. Те от тях зависи. Никой не може да заплаши Русия, ако тя самата, ние сме свидетели. Русия никога не е побеждавана от другите. Тя се побеждава сама, за да победят другите. Това го знаем много добре и това винаги е било така. Добре. Поне през последните няколко стотин години. Да благодарим на професор Нако Стефанов за участието. Явно е, че всяко разместване на картите в света, появането на нови големи, с голяма тежест глобални играчи, ще предизвика трусове, ще даде и възможности. Ясно е, че... Вижте, не се забравя обаче, че сътрудничество, което предлага Китай, обикновено е на формулата win-win development, т.е. взаимно изгодно развитие. Това е важен момент. Европейски компании взеха да оспорват това, но нямаме време да говорим за това. Те европейските компании, фактически, ако погледнете Китай, ги копират те какво правят и той почна като тях да прави. Така че те не бива да се оплакват, защото това, което те правят, просто той им копира поведението и те ги яче, с извинение, ги бие с тяхното собствено оръжие, но... В проекта каквото този един пояс, един път се оплакват френски и германски компании, че китайски такива правила са направили, че изтласкват европейските компании, само те започват да реализират. И вие сте прав, тук аз веднага си спомня как се оплакаха компании от Полша, от Румъния, от България включително. Ние ви даваме, казва, едни проекти, едни фондове, обаче направили такива правила, че нашите компании изгарят и те си ги прибират. Те си ги прибират парите пак. Така че няма що да се лъжим. Ние го видяхме това с нашите международни автотранспорти, така нататък и така нататък. Да, тук само ще приключим, може би, с изречението. Е, сега видяхте, скъпи приятели, съюзници от Западна Европа, че този номер не е хубав, дето го правите. Дано се получите. Да, благодарим на професор Нако Стефанов. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Следва час по България. Живи и здрави, уважаеми зрители. Гледайте час по България. Професор Пламен Павлов, както винаги, интересна тема и гостите.